Казвам, не искаш ли... Само да не паднеш. Няма, държа се. Дръж се здраво. Ти как се кажи? Казвам... Уплаши. Това винаги съм искала да го направя, между другото. И аз това си мечта от тук се кача горе. Да, цял живот искам, чакам да го направя. И аз. Държа се. Казвам... Еми, Не е чак това... толкова високо. Казвам, защо не искаш ли до вечера ние двамата да направим клип? Окей. Да, така ще е по-забавно. Голямото нощно плуване. Да, искам нощно плуване. Трябва последната ми вечер тук да направим нощно плуване. Искам утре да направим нощно плуване. Да, ти... Последната ми вечер, така ще е по-запомнящо се. Да. Да. Добре. Добре, айде, обещавам. Айде, правим го. Топ. Чакай тебе да те снимам да се И запомним. това на клип си го такова, така че няма